тази първа фаза покриваме реално 5 от районите, 5 от 24-те района на София, 50% от, пардон, от сградите, което, защото всъщност в София страшно много сгради са нискоетажни, затова така и за голям процент. 11% от домакинствата и 10% от населението. Не знам дали се вижда при вас. Така. Втората фаза, 2019-та, с бързи крачки, бързо и решително напредваме, включваме още 4-5 колко са района, при които 90% от сградите са до 4 етажа, просто по-малка част от населението живее обаче в тях, тъй като има и високоетажни сгради там. А и това са Сердика, Красна Поляна, Овче купел, Връбница, Лозенец, Слатина и Оборище, маркирани тук на картата. При нея вече, кумулативно, нали, излиза, че от новата система за интензивно разделно събиране ще бъдат обслужвани 20% от жителите на града, 38% от домакинствата, 75% от сградите и половината от районите. И по принцип, нали, най-добре е до 2020 да може целият град да бъде покрит. Въпросът е да се, както казваме, системата ще еволюира, защото има, винаги има уроци научени в процеса на правене на нещата. И отново, да се върнем на любимата тема за биоотпадъците, те са ключа към успеха. Поради вече споменатите причини, пак ще ги повторя. Там няма кой да поема отговорността. Нямаме разширена схема за отговорност на производителя при биоотпадъците. Това не са опаковки, не са електроуреди. Това отговорността е лична и в случая на кмета, който е посочен в закон за управление на отпадъците, като отговорен за това. Те се образуват абсолютно ежедневно, нали, не са сравними с примерно сезонни отпадъци като пепели или нещо, което много рядко се изхвърля като опасни отпадъци. Те са голямо количество. Сега в София видяхме, че не са чак 30-50%, но за много други общини това важи. Доста са мокри, което означава и тежки, и плътни за извозване с къпи поради това си свойство. И много бързо се разлагат, което води до неприятни усещания на потребителите на системата. От друга страна, нали, въпреки миризмата, пък бързото разлагане помага, е добра предпоставка за домашно компостиране. Това е сравнително лесен метод за разбиране от хората и за ползване. А пък, когато попадат в депата без да бъдат биостабилизирани преди това, отделят метан и така. Както вече подчерта и Ася, и аз отново ще се повторя, че наистина няма да е възможно да надскочим 50% рециклиране, компостиране, ако не започнем да събираме биоотпадъците чисто, което означава от врата на врата. Правейки това означава, че смесните отпадъци ще искат по-рядко нашето внимание, по-рядко да бъдат извозвани, ще се оптимизират и разходите за това. По-добре ще се изважат полезните материали и изгарянето на биоотпадъците, което по принцип се планира в София и на практика се случва недиректно, не е най-ефективният подход. Защо? Защото в момента за същите тия количества биоотпадъци, които ние ги виждаме да бъдат събрани разделно, рециклирани или компостирани или превърнати на биогаз в биогаз инсталациите на Хан Богров, за същите тях в момента какво се случва? Те отиват в завода на гара Яна, пречат на процеса като цяло, доколкото разбира има доста сериозни технологични проблеми в момента там и доста неефективно изле работи системата. Целта по принцип е там те да бъдат изсушени, стабилизирани и до голяма степен да влезнат в състава на горивото за отпадъци, от отпадъци. Което ми се струва чисто, нали, от гледна точка на физиката, много неефективен начин да се извлече енергия от същите тия биоотпадъци, които иначе, нали, съвсем така спокойно в анаеробен реактор могат да произведат директно енергия. Така. И по принцип, нали, ако толкова искаме да правим енергия от отпадъци, ето това е положителният енергиен потенциал на този поток. От един тон би трябвало да излизат около 100 кубични метра биогаз, който естествено сега, ако трябва да се пречиства за застава като гориво, има малко още разходи, но по принцип, доколкото ми е известно в момента, в Софийската инсталация се произвежда топлина, ток от него, не топлина. Но потенциално може и топлина. Опитам се да бъда по-кратка, но като цяло за биоотпадъците най-простият модел, който видяхме и в Милано, който работи добре, е всяко домакинство да си знае, има си кофичка в кухнята. Тази кофичка е с дупки, за да не се вмирисва вътре отпадъка.
и тя е с малка вместимост, да не може всеки ден да бъде изхвърлена и да не мирише вътре в къщата. Така, съответно за външните контейнери са с по-голям обем и според зависи от сградите. Чувалите сега на места, където се събират с чували биоотпадъците и не само те. По принцип системата с чувалите и в Брюксел сте виждали вероятно как работи. Те са полупрозрачни. Точно си идеята да позволят контрол. Когато знаем чий е този чувал и виждаме, че в него има точно каквото не трябва, една голяма червена лепенка и не се вдига чувала. Последват и глоби оттам нататъка. Така. Освен това, биоотпадъците, както казах, са много плътен вид материал и нямат нужда от специализираните камиони, които са с преси. Тоест малко по-евтина техника може да се използва за извозването им. И разбира се, малко трябва да се предвиди по-често извозване през топлите месеци, поради по-бързото разлагане на отпадъците. Освен това, много голям потенциал, който в София спря да се случва. Знам, че имаше програма за насърчаване на домашното компостиране чрез безплатно предоставяне на компостери на граждани, които го заявят. Но първо, тази програма беше тотално невидима и недобре известена. Второ, тя няма абсолютно никакъв мониторинг и контрол какво правят хората с тия компостери, защото аз знам, че те си ги носят на село. Нали? Или ги ползва някакви съвсем други цели също и това го има. Тоест няма проследяване реално на това. Ние сме инвестирали едни средства в едни компостери, обаче какво се случва от тях не е ясно. И на всичко отгоре мисля, че спря тази програма с идеята този отпадък да отива към RDF, за съжаление. Но така или иначе, местата, където много общини правят, насърчават домашното компостиране, защото това им спестява тези отпадъци, да не трябва да ги измислят къде да ги возят, как да ги третират. Разбира се, това не им помага да си изпълнят целите за рециклиране, защото не влиза в цялото количество обработено. Обаче пък им наистина спестява главоболия. Но за да се случва както трябва, наистина е страшно важно обучението на хората и постоянната все пак поддръжка, нали, да знаят, да ги проверяваме дали добре им върви, особено в първите седмици. За тази цел, примерно в Белгия, има доброволчески екипи от екопосланици, които обгрижват хората, които се занимават с домашно компостиране най-редовно. Така, и разбира се, все пак хубаво е да има и стимул, който може да бъде някаква отстъпка от такса смет. Например, в една от общините, които ви показах по-рано от Испания, това е 30% отстъпка на такса смет. А пък за местата, където няма удобна прилежаща зелена площ, винаги може да се сложи един мини компостер с червеи на балкона. Работи, пробвала съм го. Така. За биоотпадъците, за сега толкова, хартията и картона са доста голяма част от потоците отпадъци в София. И те са класическа вторична суровина, така да го кажем. Сред най-рециклираните материали, като от общо произведеното количество хартия, рециклираното количество е доста, доста голямо, сравнено с останалите материали. И там може да се започне, редно се започне от най-лесните за контролиране и идентифициране обекти. Това, разбира се, са всичките магазини, това са всичките учебни заведения, офис, административни сгради. Аз не виждам и до ден днешен в училищата да се случва нещо повече от едни декоративни контейнери отвън до училището. Няма ли вътре в сградата организация, няма да се случат нещата. А пък същевременно... Добре, това е друга тема. Няма да се отвличам, но също така, все пак разделното събиране и рециклирането на хартия спомага и за изпълнение на законовите цели не само за рециклиране, но и за отклоняване на биоразградими отпадъци от депата. Въобще, идеята е да вървим все повече към дематериализация, нали, да не пишем всичко на едни тефтери, на едни тетрадки. Има още потенциал в администрацията в тази сфера, както и в училищата. Ако този поток се събира от врата на врата, особено визирам търговските обекти, това може да открие нови официални работни места, защото те сега неофициално си съществуват. Аз съм сигурен, че всички сме виждали как така наречените клошари на практика си имат договорка, те обслужват определени магазини в определени часове от деня, отиват, взимат кашоните и всичко е ясно. Това си е просто неофициално. Иначе отгоре се преследва на практика това нещо. Много по-добре е, вместо да се мъчим да потиснем един огромен невидим бял слон, нали, неформалния сектор, да помислим за начини как това да се официализира, положителната част, положителната роля на тези хора да се официализира и те да го правят по малко по-достоен начин. И това е един от начините, наистина. Особено за тесните централни градски части, където и сметоизвозваща техника трудно влиза, много по-удобно е човек с количка да събере каквото има да се събира. Само пример. Това не е казвам, че това трябва да бъде.
Още пък една пример за мярка за предотвратяване, тъй като споменах, че хартията е един от материалите, където има много голям потенциал за предотвратяване. Преди няколко години имахме от земята една кампания, ама съвсем неподкрепена, нали, от нищо институционално, която беше за пощенските реклами. Идеята е, че страшно много хартия се хвърля в блоковете, по входовете се трупат едни купчини с брошури. Тук всичко е по-изрядно. Нали? Хората си сложили лепенки, че не желаят такива реклами. Но това е ниша. Тя трябва да се случи според мен. За съжаление, в законовата рамка, например, има регулация за нежелан спам електронен, обаче няма за нежелан хартиен спам. А това също е спам. Това също е нежелана поща за страшно много хора. И поне такива разговори с представители на фирмите, които разпределят тези реклами, сочат, че наистина страшно много от този материал се изхвърля и не е желан. Така че има огромен потенциал там. Дали ще се прави, значи това се прави или с доброволна схема на всички рекламодатели, те сами, да позволят на потребителите да се изключват от нея, или чрез закон, както предпочете бизнеса. Стъклото, большинството от отпадъците, стъклените са опаковки, макар че има, разбира се, винаги проблеми до зелените контейнери, едни плоски стъкла стоят, защото хората се чуят къде да ги сложат. По което се дължи на недобро известяване от страна на общината за какво трябва да правим със строителните си отпадъци. И добре е, както и при хартията, така и при стъклото, търговските обекти, където се очаква по-голямо генериране на такива отпадъци, да си имат собствени контейнери, да не пълнят обществените такива. И разбира се, тук ще засегна един на по-високо ниво от местното въпрос, който е за депозитните системи и за бутилки. Знаете, че бирените бутилки все още оцеляват с депозит от 10-20 стотинки, но това може да се случва и с много други бутилки, винени и безалкохолни и всичко. И то не е само стъкли, но да кажем, понеже говорим за стъклото сега, така. Това също би свършило много добра работа в предотвратяването. Обясних вече за сухата фракция и какво би могло да се случва. В момента, понеже не намерихме официални обобщени данни за броя на цветни контейнери по улиците на София, използвахме това, което пише в наредбата, която регулира тяхната, нали, какво трябва да правят те. Предположихме колко има в София. Тъй като София е голям град, смята се, че на 800 души е достатъчно да има един набор от 3 контейнера, когато са 3. Нали, когато е... Другия момент е, че в София наблюдаваме две различни системи, които действат паралелно, и това е най-малкото объркващо и крайно нежелателно по принцип да се случва. Така че апелираме и към уеднаквяване на изискванията към тези оператори на тези системи да предлагат една система, наистина, един вариант. И така, в момента тези 3% разделно събиране, които се случват, се правят благодарение на около 5000 контейнера, разположени на около 1500 места, ако е спазена наредбата за гъстотата на тези контейнери. Сега, ако, тук ми липсват едни надписи, така, ако районите бяха градове самостоятелни, според тяхното население, ако район за район се определяха условията за гъстота на контейнерите, тогава трябва да има път и половина повече контейнери в града, които, нали, със сигурност биха обхващали по-добре желаните потоци отпадъци, т.е. процента разделно събиране би се покачил. Това, което пък ние радикално предлагаме само че това не е вярно, съжалявам, много повече контейнери, тъй като говорим за доста по-индивидуализирано обслужване на етажните собствености, много повече контейнери в града, които ще събират поне 20% разделно. И сега, тези кофи и потоци, за които ви говоря, всъщност имат и, разбира се, някакви изисквания за това колко често да бъдат извозвани. При нискоетажните сгради в нашия модел сме предвидили това се случва веднъж седмично, във високоетажните 3 пъти седмично. Мисля, че тук някаква грешка има. Така или иначе, ясно е, че биоотпадъците са от често извозваните отпадъци, тъй като се генерират всеки ден и имат тенденция да се мирисват. Така че по-скоро мисля, че това е грешката, която се направила, че 3 трябва да е тук горе. Което пък води, отделяйки тях от другите, води до възможността да намалим радикално броя на извозвания на останалите потоци, особено на смесените отпадъци, така наречените неорганични тук, които стоят. Резултатите, които нашия модел показа, че са възможни при този вариант на интензивно разделно събиране, е още през 2018
да имаме 61% рециклирани материали, през 2020 67% и 2030 нещо, стагнация се получава, но това също, разбира се, може да бъде преодоляно с допълнителни мерки. Идеята, че виждате до каква много по-голяма степен самите материали, т.е. 50%, 60% от хартията и картона се рециклират и така нататък. Това е и нови работни места, които са свързани с тази нова система, са поне 2000. Това също е така, консервативно изчисление. Сега колко това ще ни струва, ще покажат колегите. Понеже до последно правихме изчисление с оглед на това да сме колкото се може по-точни в сравнение с това, със сравнение с настоящата система. Ги нямаме визуализирани нещата, но ще ви кажа какво се случва в момента. Видяхте в началото, че разходите на София са към 170 милиона годишно. Като махнем почистването и оставим само сметосъбирането, реално погледнато, и третирането, сумата, която се получава като разход на системата, е около 105 милиона лева годишно. Нашата система, която предимно включва много по-голямо разделно събиране, всъщност сме изчислили, че през 2018 година разхода, оперативния разход, ще бъде 90 милиона лева. Тоест, тук вече веднъж имаме известно намаление в оперативните разходи. Обаче, приходът на Столична община в 2018 година, според техните собствени разчети, ще бъде някъде около 1 милион евро или около 2 милиона лева. Това са приходите, които са заложени при положение, че има известно рециклиране вътре в механично-биологичното третиране. През 2018 година може и да има инсталация за изгаряне, може и да няма, но ако има, евентуално приходите ще бъдат около 60 милиона. Но да речем, че няма, а тогава, сравнено с нашите приходи, а нашите приходи идват от продажба най-вече на рециклируеми продукти. Значи ние сумата, която за 2018 година получаваме като приходи, е 30 милиона лева. Тоест Столична община залага 2 милиона за 2018 като приходи от рециклируеми, ние получаваме, още 2018 година получаваме близо 30 милиона лева приходи от рециклируеми материали, като тук сравняваме само оперативни разходи. Въобще не сравняваме какви са разходите за изграждането на инсталация за изгаряне на отпадъци, които трябва да се изплащат в продължение на N на брой години. Така че това, въобще тук не сме си играли с тези сметки. При нас единствената инвестиция, която би се появила, е от порядъка на няколко милиона лева, които са в посока на оптимизиране на инсталацията за механично-биологично третиране, да се направи така, че вътре да има по-добро досортиране и разделяне. Което е в пъти, казвам в пъти, много по-малко, отколкото да се прави изцяло нова инсталация за изгаряне, която струва от порядъка на 135 милиона евро, ако не и повече. И примерно мога да дам, нали, сравнението за, понеже Евгения показа колко отпадък ще рециклираме през 2030 година, приходите на Столична община през 2030 година ще бъдат отново 60 милиона лева, при положение, че инсталацията за изгаряне работи оптимално, без никакви проблеми, без промяна в качеството и количеството на RDF-а, плюс по сметките на Столична община 2 милиона приход лева от рециклируеми материали. Значи в продължение на 12 години приходите на Столична община от рециклирани материали са 2 милиона лева годишно. Това са по техните сметки. Ние сме сравнявали тях. Нашите приходи през 2030 година, когато сме постигнали цел от рециклиране около 66%, ако не се лъжа, нашите приходи тогава ще бъдат 38 милиона лева. И като сравним с нашите приходи, с техните приходи и разходи, в крайна сметка такса смес при нас, която би трябвало да се заплаща от хората, ще бъде по-ниска, отколкото ако трябва да изплащаме всичките тези инсталации, които са ни чукат на вратата. Нещо, което Жени не спомена, искам да наблегна. Нашия модел предвижда 15% увеличение на контейнерите в София, за да има по-добро разделно събиране.
това 15% увеличение е базирано на горе-долу на системата в момента. И това ще доведе едва до 66% рециклиране. Ние ако искаме да ходим по-нагоре, реално погледнато, трябва да въведем от врата на врата разделно събиране в София и това ние в момента дори още не сме го моделирали. Тоест, ако го моделираме, това ще донесе много повече приходи, да, повече организация от страна на общината и повече включване на хората, но нашият доста консервативен модел само с подобряване на настоящата система и промяна в фокуса на инвестициите от към инфраструктура може да доведе до изпълнение на по-високите цели. Жени, може би остана нещо при теб още. Аз за десерт оставих това, което абсолютно всички знаете, но просто за така да подгрея за дискусията след обяд. Колко отпадъци генерират бизнеса и жителите на града и колко такса смет, колко допринасят към бюджета за управление на отпадъците на Столична община. И виждаме, че абсолютно обратно пропорционално се случват нещата, тъй като такса смет за бизнеса е на друг промил. Сега това как и дали да ще се промени, трябва да се промени, се надявам да имаме ползотворна дискусия след обяд по въпроса, но бих споменала тук нещо в скоби, което е свързано с коментарите ми за системата за оползотворяване на опаковки и то е, че наблюденията на колегите ни, ние като екип правим и морфологични анализи на отпадъците, направихме на няколко малки общини, и видяхме, че всъщност в токен генерират отпадъци има ужасно много опаковки. Много, много, много. Най-вероятно това ме води на мисълта, че първо декларираните количества рециклирани, пуснати на пазар опаковки, може би не са съвсем коректни. Съответно и постиженията, които се декларират като свръхпостижения на системата. И второ, че те не се случват чрез събиране на опаковки от домакинствата. И трето, че всъщност това означава, че огромна част от опасните опаковки остават да тежат финансово на местните данъкоплатци, което означава двойно заплащане, тъй като всяка опаковка съдържа и продуктовата такса за нейното третиране. Съответно, не поемайки тази финансова отговорност чрез своята система за цветни контейнери, производителите на опаковки всъщност избутват една немалка част от разходите за управление на отпадъците към местните данъкоплатци. И това също трябва да се промени. Благодаря за вниманието.